кола, напълно отговаряща на европейските стандарти и нужди. Колата се управлява сама, говори ти, адаптира се към теб и буквално може да бъде второ теб. Но по-интересно е това, което стои под капака. Готов ли е българския пазар за инвазията на китайските автомобили? Здравейте! Намираме се пред обновения шоурум на Auto France 3000. Днес ще ви представя нещо наистина интересно, а именно премиерата на новия модел Omoda 7. След последното ми видео за китайските автомобили, реших да се задълбоча още малко и честно казано, това тук наистина си заслужава вниманието. В момента виждаме модела за пръв път на българския пазар. Още на пръв поглед дизайнът прави впечатление. Футуристичен, изчистен и с типичните за хибридни автомобили затворена решетка. Но по-интересно е това, което стои под капака. Omoda 7 идва в plug-in hybrid система, която осигурява комбиниран пробег до 1200 км. Имаме 1500 кубиков бензинов двигател, 70 литров резервоар и в комбинация с електромотор нещата стават наистина интересни. Разполагаме с 18,4 кВт батерия и пробег изцяло на ток до 90 км, което всъщност ни позволява да шофираме в града изцяло на батерията. И тук идва големия плюс. Резервоарът е достатъчно голям да караш изцяло на бензин, когато е необходимо, а батерията с достатъчно голям капацитет да бъде управлявана само на ток в градски условия. Тоест, в града караш само на ток, а извън него използваме конвенционален двигател. Добавяйки и ниските CO2 емисии от едва 53 грама на километър, това прави автомобила достатъчно добър дори за служебен автопарк. Това е Omoda 7, модел, който практически комбинира електрическо усещане със свободата на бензинов двигател. Острата предна решетка във формата на Хикс и обтегаемата карусерия се съчетават динамично, не само очертавайки изтънчения и елегантен профил на автомобила, но и създавайки наклонна напред стойка, сякаш автомобила е готов да се впусне в действие. Визуално това създава уникален баланс между движението и статичността. Вътре моделът е сравнително идентичен с другите колеги от марката, но с един доста по-изискан дизайн. Head-up дисплей, Apple Car и Android Auto, двузонов автоматичен климатик, панорамен покрив, подгрев и отдухване на предни седалки, мемори на седалката на водача, 15,6 инчов централен LCD екран и обърнете внимание, физически бутони. През последните 3 години Omoda и Jeko са създадени изцяло за европейския пазар. Тук не говорим за автомобил, който е произведен в Китай и експортиран до Европа, а точно обратното. Кола, напълно отговаряща на европейските стандарти и нужди. Може би зрителите не се зачитат в коментарите на дебютите на новите автомобили, но сега ще кажа точно какво визирам, когато говоря за европейски или по-точно балкански потребител. Асистенции за шофиране с възможност за деактивиране, намалено ниво на автономност при управлението на автомобила и забележете, наличие на бутони. При азиатските пазари подходът е малко по-различен. Колата се управлява сама, говори ти, адаптира се към теб и буквално може да бъде второ теб. В един момент приличат повече на смартфон на колела, отколкото на автомобил. И точно тук Omoda 7 има интересно предимство. Това е златната среда. Имаме конвенционален двигател с голям резервоар, но и достатъчно електрически пробег за ежедневно шофиране. Получаваш модерни технологии и ниво на оборудване, без да се чувстваш, че автомобила управлява теб вместо ти него. Хайде сега с мен да видим какво мислят гостите за новия модел. Защо бихте избрали Omoda 7? Интересният дизайн, ниския разход на гориво и големия рейндж от пробег ще се спазва явно в ежедневието. До мен е София Коен, търговски директор в Avance България. Нека я попитаме. София, готов ли е българския пазар за инвазията на китайските автомобили? Ерика, българския пазар е готов и още как. Защото българите са се доказали като така наречените early adopters. Те са първите, които са готови да опитат нещо ново, което обаче трябва да им се докаже. То трябва да им се докаже при опит и тест
като нещо практично, като нещо, което балансира добре между цена и качество, като нещо, което няма да изневери на техния взискателен вкус, бих казала, който обаче определено търси практичност и ефективност. Смяташ ли, че Омода 7 ще отговори на тези изисквания? Мисля, че Омода 7 е един доста впечатляващ модел, като дизайн и излъчване, но и като технологии и екстри, които предлага автомобила. Така че съм сигурна, че ще привлече веднага интереса на българския клиент. Въпросът е дали ще посрещне очакванията, само времето ще ни покаже. Дали българите ще го оценят като практичен автомобил. Качествен, впечатляващ и на добра цена. Нека видим!